на бях минал много отдавна. Минал се през едно сводч, такова много красиво е, сега ще го снимаме, само да не ми падне батерията. И на двата телефона стана нещо, батериите не държат. Сега в момента снимам с един стар телефон, къде е напукан екрана целия. И такова ма камерата му бачка. Той малко повече успява да зади. Нещо се разхълцах. Гледайте какво мъртвило. Няма коли, няма... Направо е много интересно. Ето тук, примерно, не могат да се разминат и две коли през това. Всъщност широко е толкова, колкото да мина камиона. И е много готино. Оха! Това е село Гисурс. Не знам как се чете. И аз как се правя, че разбирам нещо. Нищо не разбирам. И да си нямам как се казва това село. Пише се Гисурс. Та е бати красивата къщичка, я вижте. Много ми харесва. А то нищо не се вижда. Нищо не се вижда. И така. Слънцето е точно срещу нас залязва. Ай, Ванда. Ай, много весело. Юната